Zipki. Bas li gure, kako backuš? Pokaži na mamu kako backuš. Kabac. Gustaj. Еми, той е долу, той е. Той Той е долу, той е Умалял. умалял, гледай го. Ей, Кой искаш пак? Айде, бас ли гуре. Айде. Кабац, кабац. още малко ще легнеш при него. Айде, бацка го, да. Бацка го, бац, били. Бац. Как бацкаш? Покажи как бацкаш. Бац. Плюнки. Тук се угаля, че е петка по главата и по ушото. Бац.